Да, бе, аз така исках за Фолден, ама виж, че го замених с Дели Али. Той 14 000. Дето за сам, брат, не е толкова зле. А! Ограбиха ме! Пулисик взех. Не, брат, това е скандално, аз го минавам с някакъв много нереален финт. И брат, Кимпембе... Пак ме ограбиха! Не, не, не! Ти си луд! Аз се побъркам! Ще се побъркам!